Благословен ден в Господа, брати и сестри възлюбени. Мир и благодат върху домовете ви. Днес аз се моля за всички, които са с закоравели сърца. Тези, които не искат да приемат Господ. Тези, които отричат, че Исус Христос е Господ. Нека днес тези закоравели сърца да станат меки. Нека да се отворят очите им, нека да чуят ушите им, че Исус Христос Господ е нашият Спасител. Нека всеки един да приеме нашият Спасител и да бъде спасен от живот във вечен живот. Благодарим на нашия Господ, че е благоволил в нас, че ни е призовал и избрал. Ако ти си днес един християнин, приел Исус Христос, не дай да мълчиш, отвори устата си и благовествай за душите, които не са познали Господ. Днес е твоят ден.